Провадийско-камчийското структурно понижение се откроява като крупна с площ около 7000 квадратни километра, наложена предпланинска и субаерална морфоструктура, образувана в контактната зона на югоизточната част от Мизийската плоча и Балканидите, силно повлияни от потъващата и разширяваща се на запад Черноморска котловина. Най-ниската югоизточна част от изследваната територия е заета от долно-камчийското понижение. То изгражда както релефа на сушата, така и една сравнително обширна площ, намираща се под водите на Черно море. Понижението се поделя на три съставни морфоструктури – източно-камчийска и източно-самотинска, развити в акваторията, и долно-чифлишка, оформена на сушата. Дъното на долно-чифлишката морфоструктура се характеризира с низинен релеф с надморска височина от 0 до 50 метра, нарастваща по оградните склонове до над 300 метра. С най-малки наклони се отличават Камчийския лунгос и Камчийско-Шкорпиловската плажова ивица, най-дългата по българското черноморско крайбрежие. За оградна рамка на долно-чифлишкото понижение от юг служи Камчийска планина. Тя е с дължина 55 км, ширина от 3 до 12 км и площ 330 квадратни километра. По билото и склоновете на планината се откриват младо миоценско, плиоценско и плиоплейстоценско ниво. Плиоценското ниво се разкрива най-добре между селата Голица, Бардарево и Солник. Вилафранските нива са представени в два фациеса – денудационен и денудационно-акумулативен. Първия се открива най-добре над село Рудник, а втория е с максимално разкритие в района на пясъчната кариера над село Старо Оряхово. В югозападна посока най-голямо по площ е съставното Герловско понижение с дължина 35 км, ширина 18-20 км и площ 630 квадратни километра. Понижението се отводнява от река Тича, като на повърхността се разкриват главно кредни, мергели и пясъчници. На запад понижението достига до Лисецко-Сланнишкия свод-блок с площ 542 квадратни километра. В миналото Лиса планина се е наричала Сакар Балкан, а Сланник е известен с имената Каябаш и Тузлук. Герловското понижение се отличава с неравно дъно. Съвременният релеф на района е формиран от поредица плитки епидермални гънки. На юг за оградна рамка на понижението служат северните склонови на Котлинска и Върбишка планина. По тях се разкриват младо миоценско и плиоценско денудационни нива, а в подножните части и по вътрешните вторични вододели плиоплейстоценски склонови стъпала. В централната западна част на Провадийско-камчийското понижение е разположено съставното Търговишко субструктурно понижение. Съвременният му релеф се отнася към хълмистия пояс, като дъното на понижението затъва от северозапад на югоизток. Търговишкото понижение има субпаралелна посока на простиране с дължина 43 км, ширина 823 км и площ 825 квадратни километра. Отводнява се от река Врана. В югозападната си част субструктурното понижение достига до Лилякското плато.
представляващо хълмисто-платовиден блок, затъващ в западна посока. В най-високата част на платото е оформена пластова повърхнина, а в подножието се откриват наклонени плиоплейстоценски склонови нива, на места осеяни с ровини. На север Търговишкото понижение опира до локалните лознишка и трапешка морфоструктура. Формирането на лознишкото блоково стъпало се определя от плутонична структура, разположена на дълбочина 12 км, а залагането на трапешкото понижение от наличието на тектонски възел. Южна орографска рамка на Търговишкото понижение е Преславска планина, очертаваща границата между епидермалните гънки на предбалкана и плацидните структури на мизийската плоча. Преславския блок Възет е проломен в западната си част от всечения 250 метра с дължина 5 км Търговишки антецедентен пролом. Шуменско-Смядовското субструктурно понижение се разполага приблизително в централната част на Провадийско-Камчийското понижение. На запад съставното понижение опира в Шуменското плато. Формирането на платото се определя от гънково-блоковия строеж и горнокредния структурен план на периплатформената зона. Този структурен етаж се представя от Шуменската синклинала, в която е оформен инверсния спрямо тектониката Шуменски блок. Билото на платото се отличава с равнинен и карстов релеф с малки склонови наклони. По горнището на височина 400-450 метра се разкриват бронирана от горнокредните варовици субхоризонтална пластова повърхнина. На много места, главно по източната и южна периферия на плато, се откриват скални венци, козирки, сипеи, свлачища и срутища. Единството на пластовата повърхнина е нарушено западно от Троицкия боаз в резултат на изграждането на голяма каменна кариера. Като самостоятелни части в съвременния морфоструктурен план на Шуменско-Смядовското понижение се открояват ниските асиметрични ридове Дивдядовски, Марашки и Белия бряг. От юг за оградна рамка на понижението служи Драгоевска планина, отличаваща се с поредица от разчленени вътрешни планински блокове. Фацетите по северния склон на планината се предопределят от направлението на северо-предбалканския линиамент. На запад Драгоевска планина се отделя от Преславска планина посредством всечения 550 метра с дължина 12 км Преславски пролом. Доминиращо разпространение по неравното дъно на Шуменско-Смядовското понижение има долнокредните мергели, припокрити в северната част от плейстоценски люсовидни глини. Доказателство за младия произход на понижението са сравнително малките дебелини на кватернерните отложения. По вторичните вододелни бела и подножията на оградните плата се откриват до две често вложени едно в друго плиоплейстоценски нива. На север от Шуменско-Смядовското понижение се разполага Каспичанското субструктурно понижение. Югозападно то опира до Фисевския блок Купол с площ 3 квадратни километра и височина 500 метра. В западна посока за оградна рамка на понижението служи хълмистия Хитрински свод блок.
изтеглен в посока северозапад-югоизток с площ 81 квадратни километра. На повърхността му се разкриват главно долнокредни скали и кватернерни образования, представени от глинест льос. Каспичанското понижение има форма на полукръг, изтеглен слабо в югоизточна посока, с дължина 34 км, ширина от 7 до 14 км и площ 360 квадратни километра. На север и североизток понижението достига до Самуиловските височини, Войводското плато и Рида Стана, заложени като част от северобългарското сводово подуване, но по-късно увлечени на юг към разширяващото се провадийско-камчийско понижение. Плоският рид Стана понижава значително надморската си височина на югоизток, като завършва с поредица куполообразни височини. В платото се откриват няколко денудационни повърхнини – структурна, сарматско-понтийска и плиоплейстоценска. По склоновете се разкриват еловиални материали, представени от глинести варовици и льос. Значителна изява имат деловиално-провиалните шлейфове и ровините. На югоизток Каспичанското понижение опира до Провадийското плато, представено от най-красивата си съставна северозападна част – Мадарското плато. То има дължина 12 км, ширина 2-3 км и площ 28 квадратни километра. Мадарското плато е разположено в обсега на северното бедро на провадийската синклинала. Средните наклони на пластовете в платото са от 5 до 10 градуса в югоизточна посока. Най-стръмни са северните, северозападните и западните склонови на платото, затъващи в по-голямата си част стъпаловидно към ограждащите го понижения. На много места в отвесните склонове се откриват значителни по дълбочина пукнатини, неправилно определени от някои изследователи като разломи. По билото на Мадарското плато се разкриват горнокредни скални формации, представени от варовити пясъчници и песъчливи варовици. В пределите на платото са оформени две денудационни повърхнини – структурна на височина 380-450 метра и до две разположени едно над друго склонови вилафрански нива на височина от 220 до 350 метра. На много места наклонените към оградните понижения повърхнини са разкъсани от тесни и дълбоки ровини с дължина до няколко стотин метра. Окончателното оформяне на структурно-денудационния релеф на Мадарското плато се осъществява през кватернера. Общото издигане през плейстоцена е от 50 до 120 метра, а през холоцена от 4 до 10 метра. Бавното издигане на Мадарския блок продължава и в наше време с около 2 мм годишно за високата част, като се отчита известно изоставане за периферията. Западно и южно от Мадарското плато се разполага дъгообразното по форма Кривненско плато с дължина 70 км, ширина до 10 км и площ 285 квадратни километра. На север
То опира до Златинско-Ветринското понижение. Обхвата на понижението се покрива приблизително с водосборния басейн на река Златина. На повърхността му се разкриват главно долнокредни варовици и мергели, на места припокрити с глинест льос. Най-старите форми на релефа в Кривненското плато са заравнените повърхнини – структурна, субхоризонтална, оформена по билото, и плиоплейстоценска, развита по склоновите. Кривненското плато е пресечено от серия разседи с субпаралелно и субмеридионално направление. Те засягат целия пласторед на кредата и палеогена и в много случаи имат морфографска изява в релефа. В отделни карстови терени се наблюдават всечени долинообразни форми на релефа, вероятно образувани при оттичането и инфилтрацията на значителни водни количества. На изток река Провадийска е вкопала дълбок фуниевиден пролом с дължина 12 км, отделящ Кривненското от Добринското плато. Последното има овална форма с диаметър 10 км, стръмни северни и по-полегати южни склонове. Важна структуроопределяща роля тук са имали Венелин-Прудската разломна зона и Южно-Мизийския разлом. На повърхността се разкриват скални комплекси от долна креда до неогена включително, като се отчита едно общо подмладяване на скалите от север на юг. В билната част е оформена структурна повърхнина, а в периферията вилафрански нива. На североизток за оградна рамка на Провадийско-Камчийското понижение служи Франгенското плато, заемащо площ от 360 квадратни километра. В пределите на платото се разкриват скални комплекси с възраст от еоцена до холоцена. Тектонският режим на запад се определя от Венелин-Прудската разломна зона, като с важно значение са и няколко разлома от по-нисък порядък – Аксаковски, Владиславовски и Батовски. Особен интерес за учените предизвикват и природните феномени по битите камъни. Колони с височина от 3 до 10 метра, наблюдавани в 5 групи на 18 площи в западната част на Франгенското и Авренското плато. Според някои най-нови изследвания, колоните са бактериално-водораслови по генезис, образувани преди около 52 милиона години. Морфографски добре издържан и южният склон на платото, спускащ се на места стъпаловидно към Варненското понижение. Дъното на понижението е заето от Варненско-Белославския лиман. В тектонско отношение понижението е част от Варненския блок, разположен северно от Камчийски. През долна креда територията е карбонатен шелф, през ранния миоцен суша, а по-късно е залята от Чукракското море. След плейстоцена постепенно започва потъване, което продължава и до днес, средно с около 2 мм годишно. На запад Варненското понижение опира до Девненското структурно понижение, оформено по протежение на част от Венелин-Прудската разломна зона. В дълбочина нейната изява се проследява по разминаващите се от двете страни едновъзрастови пластове от палеозоя до неогена включително. На земната повърхност разломната зона се установява като сноп от деформации с ширина от 3 до 5 км на юг, увеличаваща се неколкократно на север. Девненското структурно понижение се отличава с изключително заравнено дъно, като най-издигната е неговата северна част. От скалните формации, разкриващи се на повърхността, най-стари са тези с долнокредна възраст. Те затъват сравнително бързо от север на юг. Най-ниската част от Девненското понижение е заета от кватернерни алувиални образования, представени от чакъли, пясъци и глини.
На много места в периферните части на долинното дъно се разкриват остатъчни твърдици. Между високите извити като подкова плата в централната част на провадийско-камчийското понижение е разположено съставното провадийско структурно денудационно понижение. Посредством куполната мировска диапирна структура и група разседи с направление от провадийския пролом към гара Солна мина, понижението се разделя на две съставни части – Комаревско и Синделско. В геотектонско отношение провадийското понижение попада в пределите на провадийската синклинала. Тук е съществувало понижение още от края на Палеозоя, като до горния триас понижени остават само южните и източните части на региона. През юрско-раннокредния етап територията е част от обща депресионна област в южния склон на палеошелфа, като в края на периода вече е оформена наклонена на юг, югоизток моноклинала. Южна оградна рамка на понижението е Роякското плато с дължина 38 км, ширина 7-8 км и площ 162 квадратни километра. На много места по склоновите на платото се откриват наклонени към пониженията вилафрански повърхнини. Обезлесеността и рязкото увеличаване на наклона са важен фактор за ускоряване на денудацията и формиране на поредица от ровини и долове по западния и южен склон на Роякското плато. На изток Роякското плато се свързва с Авренското посредством тесен около 2 км рит, чиято най-ниска част е висока едва 70-80 метра. Някои учени допускат наличието на връзка в тази част до началото на средния плейстоцен между река Провадийска и река Камчия, но неопровержими доказателства в тази насока все още не са представени. Общия преглед на съставните и граничните на провадийско-камчийското понижение морфоструктури ще завърши с Синделското понижение. То има изключително заравнено дъно с размери ширина 6-11 км, дължина 18 км и площ 128 квадратни километра. Понижението е оформено върху стар, образуван още през долен триас грабен, като негативните тенденции и седиментонатрупването продължават и през Кватернера. Преминаващата тук Венелин-Прудска разломна зона е променила не само посоката на река Провадийска, но предопределя и площните и обемни характеристики на понижението. В заключение може да обобщим, че провадийско-камчийското понижение по своя генезис и морфоложка изява може да се определи като крупна негативна предпланинска и субаерална морфоструктура, развита на прехода между платформата и черноморската некомпенсирана депресия.